Да, логичният рационален мъж и нелогичната емоционална жена. Пълни глупости. И тогава става проблем, защото това е проблем, това е проблем, това е проблем. Да търпиме в секса всъщност води само до неприятности. Тя щом се облякла по този начин, значи само за секс тук и чака това. Сега ми ще е време да обърнем също внимание и за мъжката част. Преди би било по-нормално такова мъжът да е, нали, ценно като, нали, мъж на място, от сорта, нали, да не си показва емоции, нали, да бъде такъв корав, твърд, нали, докато, нали, жената е тази, която е емоционална, влияе се, нали, да взима решение с емоция, а не с, нали, толкова разум и така нататък, докато, нали, мъжа е точно обратното. Да, логичният рационален мъж и нелогичната емоционална жена. Пълни глупости. Абсолютно не е вярно и всъщност това толкова е създало такива стереотипи, които толкова много ни вредят. Като започнем още минали път, когато говорихме за инициацията, което всъщност за вас е много голям риск вие поемате, защото рискувате да се каже не. Да, и тогава, нали, когато, нали, ако примерно често се случва да ти казват не, е най-нормалното нещо, което да се случи, примерно да имаш по-ниско самочувствие, нали, да нямаш его или пък да те е страх следващия път да поемеш пак този риск, нали, да инициираш, нали, да речем среща или разговор с, нали, момиче или момче. Да, защото много често, когато получаваме не, оставаме с впечатлението, че сме отвърнени като цяло ние самите. А всъщност не става въпрос за това. В много случаи говорим за не искам да правя точно това нещо с тебе, може би, или пък не в момента. Или не в момента, или не се чувствам добре, или не съм окей със себе си. Има толкова много други причини, които някакси изобщо не покриваме и си мислим, че когато получим не край, това е едва ли не отхвърляне на нас самите, нещо не е наред с нас, не сме достатъчно добри, не можем да бъдем обичани и така нататък. И оттам идва силната реакция, когато получим не. Да, точно, нали, аз споделих за това, че преди, като съм бил в връзка и ми се е отказвало, аз съм се чувствал, нали, ми е било тъпо, нали, искрено ми е било тъпо такова, защото, нали, какво не е наред с мен, какво правя грешно, нали, защото пък винаги е било, аз да съм инициатор, но пък ако е било, примерно, ако имаше от другата част, нали, от женската част, нали, повече инициация, повече все едно да показват, че и те го искат, може би нямаше да е така. Да, уважаваш повече границите си. Аз мисля, че тук проблем е по-скоро наистина комуникацията и усещането, защото в много случаи, когато казваме не, го казваме много рязко и много агресивно. В много случаи, защото сме изчакали твърде много време, за да го кажем това не. Примерно имало някъде може би, което не сме го усетили. Да. Аз съм много такъв, изобщо не съм емоционален. Нали, по принцип аз така го виждам, че не си показвам изобщо емоциите. Това не значи, че не си емоционален. Да, но ми се е случило да съм във връзка, нали, и примерно има някои такива дребни неща, които примерно не ми харесват и аз не ги казвам, нали, в момента. Нали, то събира и примерно след време изведнъж избухва всичко, нали, и тогава става проблем, защото това е проблем. Ако имаше, нали, така комуникация, нали, на момент, когато има някакъв проблем и го споделиш и нали, го изговорите и го решите, нали, надали ще да стигне до този голям проблем, който ще се случи, нали, от това да не си изразяваш на момента мислите и чувствата. Да, и границите, нетата, датата, може би, защото точно това неизказване, точно това, може би е не, ама айде, нали, не съм сигурна, ще го направя заради партньора. Да. Точно това всъщност води до тази силна реакция, до едно събиране, дори малко на така на неприязна, на негодование, на аз се правя някакви неща за партньора, нали, а пък те нищо не правят за мене. И затова е важно да усещаме границите си и да минаваме през този процес на комуникация на границите. И много хора не ги усещат тия граници, не ги усещат дори в тялото си. Аз много работя точно с това. Да усещаме нетата, датата и може битата в тялото си. Да. Защото ние ги усещаме. Усещаме, примерно, когато той е ентусиазъм, нали? Усещаме силната реакция на нето. И най-трудното е тая сива зона. Това е може би такова. Кефи ме, готина идеята, ама не знам още дали... А всъщност, може би, според мен е така леко опасна дума, защото, примерно, като ти кажат, може би ти се надяваш, че това е по-скоро да. Но пък, нали, може би може да се крие не, но примерно не искам да ти казвам не, затова ти казвам може би. Нали, защото не искам аз да съм лошия в нали, случая. Да. Тоест, за сега може да е меко не, обаче да. Да, там също пак казвам, там е въпросът на комуникация, въпросът на
конкретика. В смисъл, да, може би това много ми се прави, обаче, примерно, не в момента. Примерно, да, много ми е интересно да се натискаме, примерно, обаче, може би до не тук, точно да, в този контекст. Да, в смисъл, спецификата е много важна за тия неща. И аз винаги казвам, ако е може би, по-скоро клонете към нето. Не дейте да казвате, когато е може би да, защото после не може много да съжалявате. Или ако е може би казвате да, имайте преди да го направите с партньор, на който може да имате доверие. Защото ако стане някакъв гаф, после може с този партньор да го дискутирате. Да. Докато ако е с някой, който не познавате много добре, ще има много големи, как да кажем, резистенция. Да, в смисъл, може би ще дойдат някакви очаквания, ако е, нали, one night stand или нещо такова. Може би идват много, нали, ако, нали, пак навлизам там, че доста, нали, предразполага за, може би, нали, ако, т.е. да, нали, се стига до там. Да, и от друга страна е важно да внимавате, нали, да следите и точно тези промени. От нещо, което става от може би да, и нещо, което става от може би не. Това е процеса на съгласието всъщност. Пак казвам, съгласието не е да и край, и това значи да на всичко. Няма нужда да търпите. Да търпиме в секса всъщност води само до неприятности. Да. До проблеми, които ако не в момента, след време ще афектират със сигурност. Да, и води точно до такива. Има много случаи всъщност, точно такова. Аз ще търпа и няма да си казвам. Няма да си изразявам емоциите. Да, точно това е било при мен преди, нали, търпя и накрая изведнъж не мога повече, избухвам, става, нали, караме се, край, нали, това беше. Защото, нали, тогава, когато вече се събира толкова много време в себе си и такива отрицателни чувства, то даже като избухнеш става на такова токсично, може би даже да стигнат до обиди и някакви, нали, по-така остри думи и така нататък, който е напълно възможно да се избегне, когато има, нали, правилна комуникация на момента, нали, да не се изчаква. И усещане на емоциите. Да. Защото като стигнат до това избухване, обикновено това е гняв. А до гняв се стига обикновено, когато има нещо отдолу. Обикновено има някаква неприязън, някакво такова състояние. Но това не е честно. Аз тук правя ние неща, пък партньорът не получавам нищо, също среща. Да. Гневът често е такава вторична емоция. Вътре всъщност се случват много други неща. Обаче за вас, понеже така сте социализирани, нали, момчетата не плачат, бъди истински мъж, бъди яда, всички тия пълни глупости. За вас е всъщност трудно не само да ги усещате, но и да ги изразявате емоциите. Да, по-скоро да ги изразяваме е по-трудно, отколкото да ги усещаме. Добре. Защото, не знам наистина, защото, нали, аз не съм, нали, поне аз така го виждам, че не съм емоционален изобщо. Много ми е интересно, като кажеш не съм емоционален изобщо. Какво значи това? Не усещаш емоциите си? Имам чувство, че не ги усещам толкова, нали, силно, колкото примерно ти ги усещаш, да речем. Да. Добре, аз сега, по принцип, аз съм свършила много работа в тази посока. Аз много съм се старала да се опитам да усетя добре каква е тази емоция в мен в момента. Много съм обърнала внимание на това. По принцип, ние хората много бутилираме емоциите си, много ги потискаме. Добре. Пак казвам при вас мъжете много повече, защото така е прието. Нали? Така остана от времето още. Да, уязвимостта се приема за слабост, а всъщност няма нищо общо със слабостта, уязвимостта. Уязвимостта е откровенност, смелост, отваряне. Но когато уязвимостта се вижда като слабост, вие свиквате да ги бутилирате тия емоции, да не ги усещате и да не ги изразявате. И дори да ги усетите, да го игнорирате това. И като това се свиква, то става като схема, като модел и вече става по-трудно, нали, да достигнем до тия емоции, да разберем каква е тази емоция, какво изпитвам в момента. И оттам идва и трудността да ги изразява, защото и не знаеш точно каква е емоцията, която е в теб в момента. Освен за емоциите, с тебе искаме да говорим за очакванията. Примерно, че очаквания и желанията. За това, че примерно има стереотип, че мъжете искат само секс. Примерно, особено когато е, нали, с нов човек, нали, с познати и нататък, че искат от, нали, момичето само секс. Аз не смятам, че е така. Доста от момчета искат секс от момиче, от който виждат, че друго не могат да получат. Интересно. Защото, примерно, ако ти, нали, така го усетиш, примерно, че момичето може да ти даде само това и ти реално искаш само това. Тук може да задълбаваме доста по темата как така усещаш, че момичето може само това да ти даде. Но основно, първо това е мит, нали? Да. Абсолютно не е вярно, абсолютно е на повърхността. Мъжете също са хора с емоции. Не е вярно, че искат само секс. Както казах и преди, това са стереотипи. Това са неща, които просто са останали, са някакви остатъци от някаква токсична, нали, мъжественост. Но другото, което, нали, споменаваш и което всъщност ми кликва ми така малко, се сещам за нещо, е
как дали решавате, как определяте какво иска една жена. Значи има една такава, не теория, но го вижда много разпространено, че в зависимост от това как една жена облечена и зависимост това е от друго, да. нали? Това вече, нали, като видиш, примерно някоя маска в дискотеката, нали, готина така, примерно да речем се облякла с по-така разголени, прескачани дрехи, да. И нали, много, нали, не много, но има такива случаи, които момчета решават, че да, тя щом се облякла по този начин, значи само за секс тук и чака това. Да. Нали, което е много нереалистично. Защото не е тя просто, примерно, ако е самоуверена в себе си и се облякла по този начин, надали се облякла за тебе, а по-скоро за самата себе си. Да, това също е смисъл. Ние не се обличаме и не правим някакви такива неща, за да можем, нали, да ви предизвикаме да правим секс. Смисъл, има много сила и желание в това ние сами да се чувстваме по някакъв определен начин. И това как тя е облечена въобще не значи, и нищо не казва за нейното желание или нежелание да прави секс. Да. Това, как да кажа, предполагане, че това е само по външния вид на някой е супер погрешно, може да е много... може да е нараняващо. И дори вече, когато се стигне до някакви неща, дори вече, когато се стигне до секс, когато просто предполагаме, че човек отсреща ни казва просто защото мълчат или се опитваме да четеме тялото им и да кажем, Да, мълчанието не винаги е да. Да, мълчанието в повечето случаи не. Изчакайте вербален отговор. Аз затова винаги го казвам. Изчакайте някакси малко повече комуникация. Не дайте да асюмвате, не дайте да предполагате. Защото това само вреди. Ти имаш ли някакви други неща, които прено би искала да попиташ мен от мъжка гледна точка? От мъжка гледна точка? Ами да, смисъл как гледаш на тази... То не е промяна на мъжествеността, но е по-скоро виждаме една повече автентичност, според мен. Да, в смисъл последните години особено стана по-нормално мъжете да изразяват също чувствата си. Нали, не е колкото жените и така нататък. Нали, но мисля, че стигаме до там, нали, така се нарече златната среда, в която нали, и мъжете нали, показват емоции и не го приемат като слабост. Но много може би е важно и как жените възприемат това, защото пък някои жени искат нали, мъжа до себе си наистина да е така не толкова емоционален, колкото примерно тя. Да, има го и това. Има го, разбира се, от двете страни. То не е едностранно. Да, абсолютно. Има го и от всякъде, но и аз го забелязвам това. Забелязвам повече отвореност. И повече автентичност, и повече желание за малко да се отдалечим от тия идеи, нали, това е мъжественост, това е женственост и малко да видим какво наистина искаме, какво ни харесва и с какво се чувстваме комфортно. Не е задължително да изглеждаме по някакъв нали, начин, за да сме мъжествени и женствени. Не е задължително да следваме някакъв тертип на поведение. По-скоро по-важно да сме автентични, наистина да правим и да се изразяваме по начин, по който искаме. И в тази връзка, когато говорим за автентичност, всъщност не е зле да обърнем внимание на сексуалната ориентация, тъй като че ли преди време не се говореше толкова много за това, сега е много по-отворено, много по-свободни сме да говорим за това и да го изразяваме. И също има една такава идея понякога, която виждам в обществото, че това е избор, сексуалната ориентация. Да. И важно да знаме, че сексуалната ориентация не е избор, че ние не избираме желанията си, че те са част от нас, част от нашата идентичност. Ние не можем да си кажем аз това желая, аз това не желая. Просто няма как да тръгнем срещу себе си. Усещането на нашето желание, усещането на тази автентичност може само да помогне. И няма нормално и ненормално в това отношение. Няма ненормално и нормално в секса. Стига да нали, има съгласие и всички изпитват удоволствие. И няма и нормална и ненормална ориентация. Всяка ориентация е нормална, въпросът е да е автентична. Да. Много, много е важно да зависи как е изразена тази сексуална смисъл. Нали, има някои неща. Пак стига до там да има съгласие. В смисъл, нали, ти искаш да изразяваш себе си, нали, всичко окей, нали, изразяваш себе си. Нали, важно е човек да бъде себе си, но всичко трябва да е по нали, взаимно съгласие с другия, нали, предварително оговорено, нали, казвам, така, ти съгласен ли си. Нали, когато има вече позволение, така се каже, от друга страна, вече тогава може да експлорвате заедно. Това като кажеш, сещам се за това, как да го кажа, за затрудненията, когато си бисексуален. Понеже много често се случва, не се случва често, но добре се случва се, примерно, да имаш нещо като кръж към приятел или приятелка. И когато си бисексуален е малко по-различно, защото дори женските приятелства могат малко да прераснат в по-романтични как да кажа, отношения, както и мъжките. И няма толкова, как да кажа, има една така концепция, ако си прилежна само от един пол, че другия пол е малко сейф. Защото няма как да се получи някакво сексуално влечение. Да. Обаче, ако
си поръчан повече от един пол, това не съществува. И си идва със своите, как да кажа, бонуси и със своите предизвикателства. Да. Но аз, примерно, много късно към нахалт, много късно казах, че съм бисексуална. И спомням, ти знаеш ли го преди това или просто на света много късно каза? Ами аз, понеже като израснах във времена, в които нямахме, как да кажем... Достъп до тази информация. Да, и нямахме речника. Okay. И аз всъщност още от малка се кефех и на мъже, и на жени, и въобще на всякакви хора. И никога не е имало значение за мен пола. Обаче мисля, че всички са така. Аз нямах идея, че има хора, които са предвечени само към един пол. Това за мен беше вау, какво, защо, как. И всъщност много късно вече, като бях в Ню Йорк, започнах да разбирам, че такава ситуацията. Да. И трябваше ми време да разбера, че наистина всъщност това значи, че съм бисексуална. И като към нахалт, всъщност към нахалт бях с една група приятели, част от тях бяха гей, част от тях бяха хетеро. И двете групи казах сам, това е някакъв период. Вау, мерси за подкрепата. Но да, трудно е това осъзнаване и тази, как да кажа, това изказване на сексуалната ориентация, но всъщност е супер готино и много освобождаващо. Стига да сте готови, нали, да искате да го направите. И тъй като ни е последната тема, искам да ти благодаря за приятните разговори. Бяха наистина доста информативни за мен. Радвам се, на мен бяха супер приятни. Беше ми много забавно и, както казах, научих някакви неща от тебе, които също не очаква да науча, така че да, мерси и на тебе. За вас не се притеснявайте да експлорвате, да опитвате неща, наистина да разучите своята собствена сексуалност и да видите какво ви достава удоволствие. Комуникирайте го с хора, с които споделяте тези неща и правите секс. Също така аз бих искал да добавя, че сексът е нещо нормално, не трябва да е тема табу, не трябва да е нещо, от което да се срамувате, затова изразявайте себе си, но се пазете, използвайте протекция, защото никой не знаете какво може да стане. И да, като цяло ми ще е това. Да, комуникирайте и използвайте презервативи.